Безспорно ни очаква нещо вълнуващо. За теб какво е да оживее една такава ленда за един от... Странно, не мога да го коментирам преди да го видя, просто да си видя живота като дете и най-близките хора. Ще бъде много интересен момент. Радвам се, че се осъществи, знам колко труд положиха и колко години. Аз бях скептичен, но винаги сина е скептичен така. Надявам всичко да мине добре. В някои филми има много художествена измислица. Тук обаче вашата майка на практика е минала през всяка една реплика. Тоест трябва да очакваме наистина истината и това, което се е случило, това, което се е казало. Ами това ми беше, така се казва, единствената причина, преди която се съгласих, не че някой ми искал освен майка ми мнението, защото смятах, че ще излезе нещо, което хората е хубаво да видят. Някои неща, които са от кухнята, които са били в наше семейство с години, но са останали в наше семейство. Майка ми, така се каже, открехна леко завеста и се радвам, че хората ще видят неща за човек, който по принцип уважават. А интересно. Ще бъде интересно. Ще успее лентата да върне хората в тези години и наистина се почувстват като тогава? Със сигурност, въпреки че не би трябвало да ходим в едни времена или други. Всяко нещо е с времето, но баща ми се оказва, че е малко извън времето си, което е радостно. Надявам се хората да го харесат и да го оценят. Благодаря. Благодаря ти, успех.